Днес вие дойдохте тук, водени от желанието си да създадете семейство. Вашето желание е силно, искрено и чисто. Днес, в този тържествен момент, вие ще се вречете във вечна вярност и преданост на жената към мъжа и на мъжа към жената. Стъпката, която правите в този момент, е отговорност. Първо, към вашите родители. Второ, към вашите кумове, близки, приятели и не на последно място, отговорност пред нашата родина. Wake to find your hand in mine. We must have fell asleep last night. Just right, the sunlight's dancing through the blinds. The day is waiting on the line, just outside. Be
някой трябва да отвори вратата, да ги пита какво търсите. Там просто. За какво сте дошли, ще кажете, че тук няма булка, объркали се, ще затворите вратата, няма да ги пускате. Ако започнат да дават пари, всички да, аз ви казвам горе-долу. Имаме една идея, бяхме една сватба и караха младоженика да му пише обещание, че ще Или ако искате го накарите, дайте втера. Чули това? Your heart is a city, your eyes are a fixture. My mind tells a story with 10,000 pictures. We stumbled upon it, fell through the ceiling tile. We drew up a landscape, we climbed down a ladder, carved out a memory to follow the pattern. And I wanna clean I can see my face. You know it's never too late. Oh, if you're hearing this, I must have made it through. Oh, when the clouds above open up in my window, I'll see the sky is still
Айде ми булката! Айде! Сега! Няма булка тук, няма булка. Момчета, айде! Ние са грамили. Няма булка, елате! Няма булка, хайде. Картия няма я. Не сте сбъркали стаята. Няма булка. Чакай, Трябва булка. крадец си ти, бе! Първо помниш обувката и тогава да... Ти не беше ли на вредата? Аз дадем парите, не се Няма, не стигат. Не, малко за малко. Малко за. Къде би жената? Не даваме булката. Само това ли не става? Не. Дай сабата! Тази булка е скъпа. Не даваме. Ние не знаем, че какво ще направите, затова сме предвидели пари. Я ви жагане по гардероба. Още. Обувката и... Широка е обувката. Кой ще дава още пари? Обувката е широка на булката. Трябваше Я ви къде ми булката? Няма да видя, тя случи преди Я. Няма Копе е булката, няма! булката избяга. Я виж в банята! Виж банята! Няма булка, няма. Я виж банята! Ей! Чакай, не разстройство, че. Ето ми е булката! Ами няма как ще влезе. Айде! Къде ще стане? Не става. Абе още малко май. Даже има място за още. А другата къде е? Абе, Гилджо! Айде другите А другата къде е? Давай обувката, айде търсете обувката. Айде, момчета, айде, господине! Гуме! Търси, без обувка не става. Малко по-добре. Ей! Добре ли е? Това е булото само, което иска. Айде, куме! И на Саша. Погледния и нея. Давате ли вашата красива дъщеря на това момче? Да, даваме. За този прекрасен младеж. И ще бъдете сигурни, че той ще се грижи за нея, така както вие сте се грижили. Абсолютно. Тогава да спазим традицията, да се раздели булката със своя дом. На излизане от дома, майката ще хвърли вода. Пожелание да ви върви по вода, кума да хване булката.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. When the world seems so heavy, story has its dark. Започва тържествената церемония по сключването на гражданския брак.
Моля гостите, заповядайте, може с чашите да дойдете. Не се притеснявайте, времето е чудесно. Очаква ни наистина една много емоционална церемония, на която всички вие ще бъдете свидетели. Дами и господа, днес всички вие присъствате на едно уникално тържество. Днес всички ние ще станем свидетели на празника, щастието и радостта на едно очарователно семейство. Надявам се, сте готови да посрещнем най-важните действащи лица, които ще дойдат след малко тук. Позволявам си едно изключение. Лично аз ще направя няколко крачки напред и ще чуя вашите аплодисменти, защото ще посрещнем един от най-важните участници в днешната сватбена церемония. Дами и господа, купето Макс! Because you, I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Yeah. Ето, той знае къде да тръгне. Ела тук, приятелю. Наистина казват, че кучето е най-верният приятел и аз съм сигурен, че Макс ще бъде много верен приятел на семейството, което ще се създаде след малко. Да чуя вашите аплодисменти за Макс! Сега не ни остава нищо друго, след като направихме тази малка загрявка, да чуя вашите аплодисменти за трима от най-добрите приятели на младоженеца, за така наречените шафери! Къде са аплодисментите? Заповядайте, връчете, ето тук. Разпределете се отстрани на тази пътека, с лице към мен. Малко така да направим разстояние, може и по-нататък да отидете точно така. Справихте се чудесно. Казали са хората, че кумовете са много важни в живота на всяко едно семейство. С много аплодисменти и много усмивки ще посрещнем самите кумове. Но ако има повече аплодисменти, ще бъде по-добре, сигурен съм. За кумовете са вашите аплодисменти сега. Те вече са на червения килим и аз го очаквам да дойда тук при мен, защото в този момент ще ви кажа стоп, разделете се и се обърнете с лице към гостите. Сега и вие ще се включите в аплодисменти, защото след малко тук всички ние трябва да посрещнем едно момче, което в продължение на няколко месеци се вълнуваше непрекъснато дали всичко ще бъде наред и дали всичко ще бъде така, както трябва на неговата сватба. До този момент аз всичко мисля, че е окей, но сега не ни остава нищо друго, освен с много аплодисменти да посрещнем самия младоженец, заедно със своите шоферки. Секунди остава до момента, в който те ще стъпят на червения килим и ще завалят вашите аплодисменти за тези чаровни момичета, които водят самия младоженец. Благодаря ви, момичета. Оставете го до формата, вие застанете срещу шаферите. Не се притеснявайте. Ето едната, нека да дойде малко така, да направим една редичка, една колона. Готови сме, вълнуваш се. Оправдано, разбираемо, защото сега ще дойде най-красивата булка. Момичето, което ще дойде тук заедно с нейния баща, който ще предаде ръката на своята дъщеря в ръката на нейния бъдещ съпруг. Мигът е много важен, много емоционален. Дали нейният баща ще иска да каже няколко думи на Сашо, ще разберем само след малко. Дами и господа, насочвам вашето внимание тук към централната алея, откъдето всеки момент ще дойде лимузината с
Памела и нейния баща. Най-красивата булка вече е готова, заедно със своя баща, да дойде тук по червения килим при своя бъдещ съпруг. Последни приготовления за булката, преди да поеме пътя по червения килим, няколко крачки я делят от мига, в който тя ще поеме ръката на своя съпруг. Ето я, Памела и нейния баща. Това е последната крачка. Знам, че бащите, които имат момичета, са много ревниви в момент като този, защото тяхното мило дете отива в ръцете на друг мъж. Дали той ще се грижи за нея така, както вие сте се грижили, не знам. Аз съм сигурен обаче, че Сашо ще предаде цялата си любов, цялата си топлина на тази чаровна Памела, за което ви благодаря, че създадохте нейния живот. Сега очакваме бащата на Памела да предаде ръката на своята дъщеря в ръката на нейния бъдещ съпруг. Благодаря ви и вие отивате при вашата съпруга. А кумовете и младоженците ви моля да се обърнете с лице към мен. Уважаеми младоженци, днес вие дойдохте тук водени от желанието си да създадете семейство. Вашето желание е силно, искрено и чисто. Днес, в този тържествен момент, вие ще се вречете във вечна вярност и преданост на жената към мъжа и на мъжа към жената. Стъпката, която правите в този момент, е отговорност. Първо, към вашите родители. Второ, към вашите кумове, близки, приятели и не на последно място отговорност пред нашата родина. За да бъде сключен гражданският ви брак, съгласно закона и обичая, необходимо е още веднъж да потвърдите този път устно вашето съгласие. Памела Тодорова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Александър Рохов? Вие, Александър Рохов, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Памела Тодорова? Да. След като чухме вашето категорично съгласие, моля младоженците, а след тях кумовете, заповядайте да положите вашите подписи. Преди това обаче младоженеца ще вдигне вуала на своята бъдеща съпруга.
Уважаеми дами и господа, обявявам гражданския брак между Памела Тодорова Вече Рохова и Александър Христов Рохов за сключен, законен и действителен. От този момент родината ни порасна с още едно семейство. За вас, семейство Рохови, са тези аплодисменти. Уважаемо семейство Рохови, живейте в сговор от днес нататък, с равни права и равни задължения. Не забравяйте обаче да вградите в основите на вашето семейство обичта и прекрасните български традиции, които след време да предадете на вашето поколение, защото по този начин вие двамата ще създадете връзка между родители, деца и внуци. Желая ви много здраве и много щастие. Бъдете винаги заедно един до друг. След като потвърдихте вашето устно съгласие да създадете семейство и положихте вашите подписи, нека сега да закрепим вашия брачен съюз с символът на семейството – венчалните пръстени. Линията на пръстена няма начало и край. Затова ви желая от този момент вашите хубави моменти да бъдат свързани в една безкрайност. Не ни остава нищо друго, освен в този хладен, но много тържествен и празничен ден да вдигнем на здравица. И нека тази наздравица да бъде за вас и за вашият бъдещ съвместен живот. Сега е момента да обявя първата ви законна брачна целувка. Горчиво! След малко в небето над Велико Търново ще се понесат 100 балона в чест на вашия празник. Преди това обаче искам да поздравя вашите родители. Уважаеми родители, благодаря ви за това, че създадохте живота на вашата дъщеря и на вашият син. Днес те двамата свързват съдбите си в една. Вие сте тези, които от тук нататък и в хубави, и в трудни моменти ще бъдете до тях. Затова ви желая много здраве, много дълголетие и много внуци. Честит празник! Честит празник и на вас! Честит празник! Честит празник! Сега искам да помоля младоженците и кумовете да се обърнете с лице към вашите гости, защото в чест на вашата любов, на вашето семейство, вие двамата ще дадете простор на два бели гълъба. Двата гълъба, такива каквито сте вие, ще се понесат в небето и аз съм сигурен, че те ще отнесат далече, високо вашата любов, която ще бъде вечна. От днес нататък, двамата заедно. Моля балоните, гълъби и балони високо в небето, нека да летят сега! Уважаемо семейство, това е първият ви семейен документ. По традиция ще го връча на булката с пожелание да го съхрани така, както ще съхрани и любовта си към нейния съпруг.
Още веднъж ви поздравявам с вашия празник. Бъдете щастливи и много деца. Заповядай! Честито! Вие, уважаеми кумове, днес сте свидетели на тяхната сватба. На вас ви желая от днес нататък да бъдете свидетели на още много хубави моменти в техния съвместен живот. Честит празник, дано да бъде така. Честит празник и на кума. И сега знам, че очаквате всички вие момента, в който ще имате възможност да поздравите това чудесно семейство. Това ще стане вътре, преди да се настрете в ресторанта, където ще бъде празничната вечеря. Казвам това, за да се подготвите с цветя или подаръци, това, което сте подготвили. Моля, младоженците, заповядайте след мен. Кумовете ще ги поздравят първи, след това родителите и останалите гости. Уважаеми дами и господа, мисля, че вече сме готови да дадем старт на истинския празник. След като всички ние станахме свидетели на една уникална сватбена церемония, сега не ни остава нищо друго, освен още веднъж да станем на крака, да се усмихнем и с много аплодисменти да посрещнем още веднъж до този тук в центъра на този чудесен комплекс семейство Рокови, заедно с техните кумове. Уважаемо семейство, днес за вашия ден, за вашия празник има много изненади. Това е поредната огнена изненада, защото вие двамата заслужавате това. Защото всички ние виждаме колко любов има между вас двамата. Благодаря ви, ето сега ще ви помоля да спрете, да се върнете към нашите гости. Нека да поканим и кумовете да се станат до вас. Преди малко на небето полетяха 100 балона и 2 бели гълъба. Аз съм сигурен, че вече голяма част от живеещите наоколо разбраха какво събитие се случва тук. Разбраха колко много любов има между вас двамата. Тези огнени фонтани са за вас. С пожелание вашата любов от днес нататък да бъде толкова силна и толкова изгряща, колкото са те. Но в другите случаи да не бъде толкова кратка, колкото скоро ще изберат тези огньове. Днес е вашият празник и сега искам тук при вас да помоля да дойдат вашите майки. Майките на Памела и на Сашо. Заповядайте, уважаеми дами, очакваме и тук на нас сега. Нека да благодарим на момчетата за тази огнена илюминация и за дима, който създадоха. Защо няма аплодисменти за тези дами? Вие сте тези, които след малко ще захраните семейство Рокови. Те трябва да запомнят този момент, защото след години
момент. Сега ще помогна майката на булката да вземе тази богача с мед и сол, а секървата ще трябва да отчупи по едно малко залъче и ние всички очакваме да видим дали на булката или на младоженеца ще бъде. Може би пожеланията в този момент към тях двамата ще бъдат първо, тяхната любов да бъде толкова сладка, колкото е меда, който ще опитат след малко. Нека да им пожелаем и двамата да бъдат трудолюбиви, много, като пчелите, които са събирали този мед. Естествено, че за булката беше първото залъче и да бъдат не на последно място щедри, като земята, която ражда хляба. Но и Памела и Сашо трябва да знаят, че в живота им ще има не само сладки моменти. Затова сега ще опитате и малко хляб със сол, защото когато пред вас се появят с малък така по-сериозни препятствия, вие двамата трябва да се доверявате първо на вашите кумове, защото за това те са ви кумове. От днес нататък те трябва да бъдат винаги до вас. Но понеже те не са с много голям житейски опит, със сигурност вашите родители ще бъдат тези, които винаги ще ви посочат правилния път. Благодаря ви, това беше вашето задължение, справите се чудесно. Може да вземете вашите места и сега ще видим още една наздравница. Но този път тази наздравница ще бъде заедно с вашите кумове. Нека и тази наздравница да бъде за вас и за вашия бъдещ съвместен живот. Здраве на вас и вашите кумове! Никой не казва Горчиво и продължаваме да отиваме за това. Горчиво! За Памела и Сашо! Чашките вече не са ви необходими. Вашето желание беше в този момент до вас двамата да има едно малко момиченце и едно малко момченце. И както винаги се оказва, мъжете са по-срамежливи от жените, той се притесни в последния момент, а ние изчакахме Памела да си спие цялото вино и реши да не участва. Аз след малко ще ви попитам какво е вашето желание за това какво да бъде първото ви дете. Преди това обаче, докато вашите гости са станали на кръга, команда така ще разхвърля тези кафенчета, а вие се опитате да ловите по едно от тях, защото казва, че на всяка една сватба, който се лови едно от тези кафенчета, дори в този край на ден, още му донесе още повече емоции, не само в днешния празничен ден. И докато команда се справя с своето задължение, моят въпрос към Памела е: какво искаш да бъде първото ви дете? Момче. Твърдо момче. Сашо? Две. Момчета, момичета или момче и момиче? Момчета. Две момчета. Разминават се вашите желания. Тук в това менче съм поставил една бяла и една червена роза. Памела след малко ще ритне много силно това менче. Всички вие знаете, че ако червената отиде по-напред, момиче. Ако бялата, момче. Аз искам и двете да се станат една до една, за да обявим, че наведнъж ще чакаме и момче, и момиче. Но все пак да видим какво ще ни покаже кръгът на Памела сега. Много силно, да. Давай още веднъж по-силно. Трябва да направиш така, че да се обърне. Силно, Памела. Продължаваме, докато излезеш резултата. Чакай, аз ще ти го дам да ти е по-близо. Ето, това не направихме репетиция и за това комата да помогне малко. Трябва.
Ами приемаме, че и двете си остават заедно. Те не искат да се разделят бялата и червената роза. Няма значение дали ще е момче, дали ще е момиче. Важното е да го създадете с много любов и още по-важното е един ден вашите деца, защото се наричат децата на Памела и Сашо. Много ви благодаря. Знам, че малко сте уморени, но сега искам да ви посоча вашите места, вашата специална маса. Заповядайте. Вие и вашите кумове, останете се. Дами и господа, за мен е огромно удоволствие да ви представя част от една формация, която няма нужда от представяне, защото когато стане въпрос за България, много от нас си представят 100-те гайди, родовски каба гайди. Аз само ще ви кажа, че те вече са 101 родовски каба гайди. Една малка част от тази формация тази вечер е тук и това е един специален поздрав от кума и кумата към младото семейство. Разбира се и към всички вас. Аплодисменти няколкото от 101 каба гайди. Първия сладък танц на Памела и Сашо. Заповядайте, уважаемо семейство Рокови. Всички ви очакваме тук отново да ви видим, на този път понесени в ритъма на една невероятна балада. Малко аплодисменти отново за тях двамата. Ето е вашата песен. So many years, and today I found a queen to break my heart. You changed my life so patiently and turned it into something good and real. I feel just like I felt in all my dreams. There are questions hard to answer, can't you see? That I'm blinded by your light.
Станка и за Сашо и за Памела, за Бойка на едно, за най-влюбените, най-щастливите, както се прави тази песен, обичам те повече от живота си, защото това е любовта, предаваме. Предаваме се името да бъдем толкова щастливи и толкова влюбени, както днешния прекрасен 26 март. Благодаря ви, наистина вие вложихте много любов и топлина. Останете още малко тук, Сашо, защото сега искам да ви помоля един от името на вас двама да поздрави всички или може би да каже няколко думи, които да бъдат началото наистина на този хубав празник. Сашо, ти си сигурно? Познавал съм много, харесвал съм много. Но обичам само една. Дигам тост за теб и за всички наши гости. Къде е чашата попитаха, може би трябва да си вземе чашата, за да бъде истински този тост. Виждам, че и нашите кумове вече са готови, затова нека да ето го тоста от Сашо и Памела. Ние ви благодарим, че приехте да бъдете наши кумове. Надяваме се, че ще бъдете наши добри приятели и мъдри съветници за цял живот. Желаем ви приятен Колед, Памела и Александър. Приятен Колед, добре. И където се пожелаем. Със сигурност ще изберете най-добрата дестинация. Команда същото, което означава, че желанието на Памела и Саша е да летите заедно, вие просто няма друг начин. Благодаря ви. Много ви благодаря. Наистина това е една много приятна изненада. И сега, след като разменихте вашите комплименти един към друг, не ни остава нищо друго, освен да чуем първото славено хоро. Por
Бяла Роза и Еленино хоро очаквайте абсолютно всичко. На здраве на всички гости от името на прекрасните наши приятели Сашо и Памела. Не посрещам светът задана, пак ще ми в очите приказане. Даже ме не опитвай, даже се ти назад. Не обичам светът задана, ще ти гледа който него. Даже ме, даже няма. За този хубав балон, за който благодаря, че се включихте в танца, искам да ви кажа нещо, което всъщност е открито много отдавна. Хората казват, че най-добрите приятелства преди време се създаваха в казармата. Сега вече казарма няма, но приятелствата, които са създадени там, остават завинаги. Сега доказателство за това, което ви казвам, е следващата наша изненада от един от най-добрите приятели на Сашо от казармата.